Здравейте, аз съм Георги Минев, а вие сте с MoneyBG, икономическото предаване на телевизия България On Air. Ето какви теми сме приготвили за вас днес. България вече официално има ново служебно правителство, а партиите вече се подготвят за избори. Ето защо от MoneyBG започнахме да каним финансови експерти от различни политически групи с цел да разберем тяхното мнение за състоянието на държавните финанси и да чуем техните предложения и идеи при евентуално тяхно бъдещо управление. Днес ще ни гостува един от финансовите експерти на БСП, Румен Гечев, за когото Петър Илиев е подготвил доста интересни въпроси. Освен за злободневните политически въпроси, в предаването ще говорим и за стратегически инфраструктурни обекти. В студиото очаквам двама експерти, които работят за изграждането на трети Дунав мост при Свищов. Ще ги попитам защо е нужно на страната ново подобно съоръжение и колко реалистично е то да се случи. Студиото вече е колегата от MoneyBG Борислав Петров, с когото ще коментираме някои от важните или любопитни икономически новини тази седмица. Първата от тях, която между другото събуди голям интерес на нашия сайт MoneyBG, е за заплатите в София и в страната като цяло, Боби. За първи път, поне под официалните данни на Националния статистически институт, минаваме границата от 2000 лева брутна заплата в София. Точно така, за първи път това се случва над 1000 евро брутна средна месечна заплата за столичани, което определено за всички тях е много добра новина. Нека уточним само, че данните на НСИ, които ти цитира, са от декември 2020 година, но така или иначе към момента нещата не са се променили много. За първи път столицата се случва това, както казах и преди малко. През последния месец от миналата година е точно 2031 лева заплатата, т.е. това е с около 560 лева повече от средното брутно възнаграждение за България, което през декември е в размер на, цитирам, 1468 лева. За сравнение, през 2016 година софиянци са взимали средно по 1355 лева, през 2018 по 1670 лева бруто, а година по-късно, през 2019, 1843 лева. Трендът е очевиден и той е нагоре, обаче говорим за София. Какво става за останалите градове? Добре е да поговорим малко и за останалите градове в България, разбира се. Нека да споменем всъщност следващите градове в столицата, които влизат в топ-5 по брутно месечно възнаграждение. И съответно основните фактори за това. Второто място е за Враца с 1397 лева на човек. Основните причини тук са две. Заводите за електротехника на автомобили, както и, разбира се, АЕЦ Козлодуй, а докъдето, както нашите зрители сигурен съм знаят, всеки ден пътуват, за да работят не малко врачани. Третото място е за Софийска област с 1346 лева брутна заплата. Основните фактори тук са някои много големи компании, може да споменем Dundee Pressures, да кажем, за пример, както и това, че много от живеещите там всъщност работят в столицата. Впрочем, според последно обявените данни от Института за пазарна икономика, най-високата средна заплата за нашата страна е в Челопеч, цитирам, 2431 лева бруто на месец. След това се намира община Козлодуй с 2133 лева. Четвъртата позиция заема Стара Загора с 1295 лева средна месечна заплата. И тук основната причина са заводите за автомобилни части. И петото място е за град Варна с 1280 лева средна заплата. На дъното, за жалост, остава област Видин с едва 952 лева на месец. Иначе, едни от най-скъпо платените наемни професии у нас са тези от IT индустрията, от финансовия сектор, както и от фармацията, така че Георги изненади особени няма тук. Няма обаче все пак трябва да кажем, че между най-високо платените в София и най-ниско платените в Видин имаме вече двойна разлика, повече от двойна разлика, което създава един огромен проблем, за който ние ще говорим по-късно. Предаването за регионалните различия на база инфраструктурни проекти и други. Точно така, под 1000 лева бруто говорим и то във Видин. 2021 година тази новина със сигурност не е добра. И трябва да се работи в посока покачване. Димитър Радев обаче, който е управител на БНБ, би камбаната, така да се каже, за евентуални проблеми, въпреки нарастването на заплатите и така на пръв поглед добре изглеждащата икономика. Какво каза той в преседницата? Ами нека да кажем, че гуверньорът на Централната банка обяви това в интервю за майския брой на списание The Banker, което е част от Financial Times. Той каза точно, цитирам, непосредствено предизвикателство, за което трябва да сме на щрек през следващите месеци, е динамиката на качеството на активите на банките след изтичането на временния мораториум върху изплащането на банкови заеми. Според Радев, българските банки са влезли в пандемията с стабилни капиталови и ликвидни позиции. Тоест, мерките, които е предприела БНБ за повишаване устойчивостта на сектора, са били превантивни и насочени към допълнително повишаване
повишаване на способността на банките за покриване на загуби, в случай че рисковете, свързани с пандемията, се материализират. И все пак, една година след началото на пандемията, макроикономическите прогнози все още са свързани с висока степен на несигурност, смята Димитър Радев, както и почти всички финансови експерти, както у нас, така и в цял свят. Всички финансови експерти казват едно, най-лошото не е минало, така че бъдете предпазливи, както банките да заделят провизии, така това важи и за нашите зрители. Всеки трябва да спестява, за да може да посрещне евентуални бъдещи финансови незгоди. Финансовата дисциплина е най-важна по време на криза, наистина е така. Предлагам те преминем към следващата новина. Тя все пак е положителна за икономиката и е много интересна от света от корпоративния свят за нова инвестиция в страната. Точно така, тя е свързана с една ирландска компания, която се казва Судокрем. От 90-те години на сам популярната марка антисептични кремове се прави в Ирландия, по-точно в Дъблин, създаден от дъблинския фармацевт Томас Смит. Днес продуктът е познат в над 30 държави в света. И наистина съвсем скоро производството ще се премести от Дъблин в българския град Троян. Според плановете това ще се случи през 2023 година, като ще отвори между 50 и 70 нови работни места в Троян. А най-вероятната причина за преместването, разбира се, е намаляване на разходите. Судокрем е създаден през 1931, като до 70-те години на миналия век се продава само в Ирландия. Към днешна дата той може да бъде намерен в няколко десетки държави по света, както вече казахме, като всяка година се продават поблизо 35 милиона опаковки от продукта. Хубаво е такива инвестиции да се случват в България, защото освен на нови работни места, в крайна сметка това са свежи пари в нашата икономика, така че дано се увеличават все повече и повече. Абсолютно така, обаче стана дума през седмицата за една интересна новина за Русия и там свежите пари знаем, че идват основно от нефт и газ. Така е. Обаче те също са ограничено количество. Какво излезе като статистика? Наистина новината е много интересна и тя дойде от шефа на Министерството на природните ресурси в Русия, Александър Козлов. Според него, ако сегашният темп на производство на суровини се запази, петролът в Руската федерация ще бъде достатъчен за още точно 59 години, а природният газ за 103 години. И тук трябва да направим уточнението, че на печелившите петролни запаси може да се разчита само още 19 години. Според Козлов, обемът на осигуреността на доставките на енергийни ресурси може да се промени, ако се направят финансови инвестиции в геоложки проучвания. Според редица руски експерти, обаче да летиш в космоса в момента вече е по-лесно, отколкото да разработваш нови находища. Да, както всички знаят, които се занимават с икономика, всяко благо е изчерпаемо, така че трябва по-малко да се ползва, доколкото е възможно, разбира се. Така и отдавна се спекулира с темата 20, 30, 50, 100, 200 години и така нататък, но така или иначе отдавна не бяхме чували такава конкретика, като в момента 19 години. Традиционно завършваме с лайфстайл новина, бизнес лайфстайл новина. Да. Тази седмица иде реч за звездния развод между Бил и Мелинда Гейтс. Какво може да ни каже за него? Със сигурност това е така новината, която ни интересува много така хора, които се интересуват и от лайфстайл новини. И не само, разбира се, както знаеш, още миналата седмица тази новина влезе в буквално всички световни медии, най-вече с факта, че разводът за 146 милиарда долара така може да се окаже сериозна пречка всъщност. За сериозна трудност всъщност по време на развода за двамата. Точно толкова иначе състоянието, което управляват Бил и Мелинда Гейтс. Най-новото е, че Мелинда Гейтс е закупила нова къща в Сиатъл за малко над 1 милион долара. Домът има 4 спални и 2 бани. Според различни източници е купен през април, малко преди да излезе и новината за развода. Иначе Бил Гейтс заяви, че макар и разделени, а в последствие разведени, двамата ще продължат да бъдат съпредседатели на своята обща фондация. 65-годишният Бил Гейтс е четвъртият най-богат човек в света и чрез фондация Бил и Мелинда Гейтс, той 56-годишната му съпруга са дарили над 50 милиарда долара. Иначе различни финансови експерти не спира да изчисляват колко сложен от към финансова гледна точка ще бъде техния развод, като дори го определят за по-труден от емблематичния развод между Джеф Безос и бившата му съпруга Маккензи Скот, който я направи една от най-богатите, както знаеш, жени в света. Може би същото ще се случи и с Мелинда Гейтс, предстои да видим. Според закона на Вашингтон обаче, всичко, което е било придобито по време на брака, се счита за равна собственост на двамата. В същото време това не означава, че състоянието ще бъде разделено точно по-равно, защото съдия в крайна сметка ще има последната дума и крайното решение. А иначе искам накрая да кажа само това, че състоянието на Бил Гейтс започва с дела му в Microsoft, но акциите в технологичния гигант вече представляват под 20% от неговите активи. Нека да кажем, че в цифри това е около 26 милиарда американски долара. На финала искам да кажа още нещо, че портфолиото на недвижими имоти на Гейтс се оценява на над 200 милиона долара.
Както изглежда, колкото по-богата на двойка, толкова е по-сложен развода след това. Със сигурност е така. Казахме преди малко за Джеф Безос и неговата съпруга, която наистина стана една от най-богатите жени на планетата. Дали това ще се случи с Мелинда Гейтс, предстои да разберем, вероятно, съвсем скоро. Тя и сега си е доста богата, но всъщност можем да кажем, че къщата, която си е закупила от малко над 1 милион долара, също е доста скромна за така нейното финансово състояние. Което обаче може да нарасне. Благодаря ти, Боби, за този разговор. Здравейте, студиото вече е Румен Гечев, когато всички познавате като дългогодишен политик от БСП, но тук всъщност сме го поканили като финансов и икономически експерт, който да разкаже своите виждания за състоянието на бюджета и рисковете, които предстоят пред него. Здравейте, господин Гечев. Здравейте, благодаря за поканата. Бюджетът вече беше разгледан и в парламента, и в комисиите. Имаше много дебати. Какво е вашето виждане за състоянието на хазната? Това, което установихме, е, че бюджетът, за съжаление, не е предвидил развитието на COVID-19 през тази година, колкото и да е странно. Няма буфери в бюджета, които биха посрещнали евентуално по-нататъчно задълбочаване на кризата. Към момента ситуацията сякаш е по-скоро оптимистична от статистическите данни за заболяванията, но ние коментираме заболяванията, защото те пряко са свързани с икономиката. От това дали ще се задълбочи или обратното ще се смекчи кризата, ще зависи първо какви средства ще трябва да отделя държавата за здравни услуги, за компенсация на бизнеса и на семействата. И от друга страна, в приходната част на бюджета ще зависи дали ще можем да решим този въпрос, тъй като ако България се справи добре с кризата, тя ще може първо да намали бюджетните разходи във връзка с тази криза и второ да увеличи приходите през 2021 година. Това, което виждаме към момента и което отчита правителството, е подвеждащо, тъй като ако погледнете приходите в бюджета за първото тримесечие, ще видите, че сякаш нещата изглеждат добре, тъй като няма някакъв драматичен спад в бюджетните приходи. Напротив, дори с изключение на приходите от корпоративен данък, всички останали приходи растат в сравнение с първото тримесечие на миналата година и правителството каза, че това е следствие от доброто управление на кризата. Може да бъде следствие от добра събираемост на данъците, но тук има и други икономически обяснения. Първо, съвсем наскоро правителството направи една скандална, според нас, сделка за летище София. И когато отчита последните данни в бюджета с 150 милиона близо излишък и то в условия на криза, това само по себе си звучи нелогично в условията на криза да постигнеш положителен бюджетен баланс при положение, че мисля не бъркам всички останали страни членки на Европейския съюз са на минус. Това поражда въпроси и отговорът е много лесен, че над 600 милиона лева влезнаха в бюджета. Това означава, че когато който е да е министър на финансите дава отчет за движението на перата по бюджета, той трябва да бъде прозрачен и да бъде откровен с българските граждани и да казва не само каква е крайната величина, но какви са източниците на приходи. И тогава ще видим, че всъщност има приходи, които не са свързани с управление на кризата, а са свързани с други действия. Освен това, ако се вгледаме в бюджета последните две години, там има и други интересни неща. Например, още миналата година ние имахме въпрос към министра на финансите, защо приходите от определени сектори на икономиката, хотелиерство и ресторантьорство, бяха запазени въпреки кризата спрямо 2018 година. Така. И отговора е много неприятен. То е, че всъщност този сектор е бил в сивата част на икономиката и когато вече трябваше да се плащат помощите на основата на действителни обороти, тогава те трябваше да излезнат на светло. И затова в момента приходите от този сектор са горе-долу равни на приходите от кризисната 2019-20 година. Тоест, за да могат да мотивират документално необходимостта от помощи, те са показали истинските си обороти. Точно така. Тъй като, слава Богу, в изискванията на всяка държава и на българската, това беше положително, е предоставането на помощите да става на базата на отчети, заверени за това какви обороти са имали в предния период, преди избухването на кризата, колко брой заети са имали и така нататък. Тоест, видя се, че първо един голям сектор на икономиката е в нейната сива част и второ се видя, че всъщност причината за запазването на равнището на бюджетните приходи, поне в тези пера, се дължи на
това, че досега някои фирми са лъгали държавата и не са плащали данъци. Тоест, новините не са чак толкова розови. Добре, по тази логика, вие подкрепяте ли това намаление на ДДС-то за ресторантьорството? Защото един от аргумента беше, че вие ако ни подкрепите сега, ние ще излезем на свето. Оказва се, че за да получиш помощ, не трябва да си коректен към хазната. Да, не мисля, че намаляването на ДДС-то специално в ресторантьорството ще доведе до такива резултати. Ние опонирахме в бюджетна комисия и в парламента. Първо, защото това не е доказано статистически в другите страни, членки на Европейския съюз. И второ, защото това е социално несправедливо. Все пак ние от БСП предлагахме и мисля, че това не е само в интерес на избирателите на БСП, на всички български семейства, младите семейства, особено хората, които по време на пандемията трябва да всички да купуваме повече лекарства, да ползваме медицински услуги, образованието за младите семейства. Ние считаме, че по-добре е да се намали ДДС-то на стоки, които са свързани с намаление на разходите на младите семейства във връзка с децата, на възрастните, на нашите родители, а не толкова на ресторантите. И да припомня, че там имаше един скандален компонент, че в това число намалиха и ДДС-то върху ползването на вино в ресторантите и на бира. Алкохол, акцизна стока, той се лукс. Но от тази гледна точка това беше, да не кажа цинично, но доста нагло предложение, което за съжаление беше прието. Така че, примерно, няма намаление на лекарствата за услугите медицински за деца или за пенсионери. Няма намаление на здравното улеснение в здравното осигуряване на децата. Няма намаление в книгите и учебниците за деца, но има намаление в алкохола. Ако някой си мисли, че това ще доведе до укрепване на туристическия сектор, той заблуждава всички. Добре, има ли реален риск, ако няма правителство и на редовно правителство и на следващите избори, хазната да остане с много ниска кешова маневреност? В смисъл... Да, разбрах въпроса ви, той е много логичен. Има такъв риск и той е голям. И аз ще ви направя сравнение. Спомнете си, че за първи път в бюджетната история на България правителството на господин Борисов преди няколко години взе решение за теглене на заем от 16 милиарда лева. Да. Този заем, иновативният подход в кавички на тогавашното правителство на господин Борисов, беше, че те взимат заем предварително, т.е. за 3 години напред. Т.е. заем от 16 милиарда не беше за 2017 само, а беше и за следващите години. По този начин правителството си осигури финансов комфорт, голяма оперативност поради възможността да тегли заеми винаги, когато му е необходимо. За такъв заем би мечтал всеки министър на финансите навсякъде по света. Защо дам този пример? Да. Защото сега правителството, което се отиде на господин Борисов, направи точно обратното. Вместо да изтегли заем, да се изпълни даже заема по бюджета за 2021 година, който е 4 милиарда и половина, те не пожелаха авансово да изтеглят даже този заем до края на годината, за да осигурят на служебното правителство определени средства. Не само заради комфорта на служебното правителство, за да сме сигурни, че българският народ ще има достатъчно средства за сферата на здравеопазването, на образованието, за помощ на бизнеса, особено на малките и средните фирми. И тук възниква въпроса, защо те, когато това са далече годините след кризата от 2007-2009 година, те си осигуриха финансов комфорт, а тук не пожелаха даже да изтегла 4 милиарда и половина, които са залегнали в закона за бюджета за 2021 година, за да може служебното правителство да работи спокойно. Защото е известно, че служебните правителства не могат да теглят държавен дълг. Да, но тук мога да... Аз ще ви опонирам, защото именно този механизъм, който тогава го въведе господин Горанов с брокерите, нали, четирите големи банки, които са брокери, дилъри по-скоро на тези емисии, даде възможност на правителството да тегли заеми без последваща ратификация. Което означава, че сега служебното правителство, то по принцип може да тегли вътрешни заеми, но може и да изтегли външен заем в рамките на остатъка на тази емисия. Въпросът е, че според мен тук предишното правителство не искаше да поеме политическа отговорност и да си остави няколко политически патрона след това в пистолета. Защото все пак, каквото и да си говорим, и за чиста икономика да си говорим, всичко опира до политика. Особено когато предстоят избори. Така е. Нека, това е абсолютно така, но нека още един нюанс да обясним, че служебното правителство, даже в рамките на тия 4 милиарда и половина, които са заложени в закона за бюджета,
изисква определено време, за да се подготви, разбира, за да се тегли заедно. Разбира се. Тоест, не е сигурно дали за един или два месеца те могат да се ползват от ресурси, осигурени чрез държавни заеми. Поради тази причина, вие правилно споменахте, че причините са политически. И не само според мен, очевидно правителството, което си отиде, следва политиката, може да звучи силно, но след нас и потоп. Тоест, те не се интересуват какво ще стане след като те напуснат властта, тъй като колкото по-зле, толкова по-добре за партия ГЕРБ, която е пред избори и която най-вероятно очаква нещата в България да се влошат, след като те се оттегнаха от властта, за да разчитат на някакви политически дивиденти. Но това не е държавнически подход. Те трябваше и можеха да постъпат различно. Добре, един такъв въпрос. Предстоят избори. Това е факт. След като бъде конституирано новото народно събрание, което ще стане, каквито и да са резултатите от изборите, какви според вас са първите икономически и финансови закони, които трябва да бъдат внесени там и трябва да бъдат гласувани, независимо колко дълъг е срока на следващия парламент? Ще зависи от това как ще бъде формирано коалиционно правителство, тъй като предполагам, че по целите няма да има големи разминавания. Тъй като целите, които следват, би следвало България да следва през годините, те няма как да не отразяват целите за развитието на Европейския съюз и на другите страни членки. Разбира се, дяволът е в детайлите, как тия цели ще бъдат достигнати. В това число и по пакета, който се коментира за възстановяване и устойчиво развитие. Да речеме, там има определени проценти от средствата, които ни се отпускат, които ние трябва да отделиме примерно за зеления пакет. Но там вече ние трябва да определим кои точно възпроизводими източници ще бъдат използвани. Какво ще бъде съотношението между класическата енергетика и тая с възпроизводими източници? Кои ще бъдат така наречените енергийни котвия? Там има различия. И затова зависи партиите как ще излезнат от изборите, с какви резултати, какво ще бъде политическото съотношение, за да може да се начертае конкретната политика. Разбира се, че, както казах, ние трябва да се придържаме към целите на Европейския съюз, но България трябва да задължително да разработи икономическа политика на растеж, който да бъде по-висок от страните, които са преди България. Ние обязателно следващите 3-4 години би следвало да поддържаме растеж, който да е поне 5,5-6%, защото в противен случай не само ще останем последната страна в Европейския съюз, но ще продължим да изоставаме от други страни, които не са членки на Европейския съюз. И ако погледнете показатели като брутен вътрешен продукт на човек от населението, минимални средни работни заплати и пенсии и най-важният показател за всеки икономист – конкурентна способност, ще видите, че ние въобще не стоим добре. И затова трябва да се промени кардинално отношението между държавата и бизнеса. Държавата и бизнеса трябва да бъдат партньори, освен регулатор. Държавата трябва да бъде и партньор на частния бизнес, тъй като от последните 10-15 години виждате и отляво, и отдясно разработки и изследвания на световно известни икономисти, Нобелови лауреати, водещи икономисти в Европа, залагат основно на публично-частното партньорство. Това направление на взаимодействието между държавата и бизнеса на партньорство, а не само на регулации, е изключително важно и то е залегнало в нашите програми. Защото и друг път съм казвал, че поне аз и моите колеги в БСП, когато разработваме икономически решения, свързани с проблеми на България, първото нещо, което всеки икономист трябва да направи, така съветва и моите студенти, е да се провери практиката на другите страни, на нашите партньори в Европейския съюз. Как решават този проблем Германия, Франция, Италия, бившите побратими соцстрани Полша, Чехия, Унгария, и да се види съобразно тези решения, има и различия, разбира се, да се види кои от тези решения са най-подходящи за България, кои от тях да бъдат приложени в България, и обратното, даже те са успоредни процеси, или как да променим средата в България, така че да бъде възможно прилагането на тези мерки, свързани с иновации, с публично-частно партньорство за помощ на малки и средни фирми и на големи фирми. Между впрочем, като стана дума за малки и средни фирми, няма как да бъде нашите опоненти политически от партия ГЕРБ на предните избори бяха заложили повишение на делът на малките и средните фирми до 90% от брутния вътрешен продукт. Но това не е сериозно, тъй като и децата знаят, че за да се движат малките фирми, трябва да има и големи колела, които да ги движат. И няма не само, това не е идеологически въпрос, но България няма как да мине без големи индустриални фирми. Това е нашия проблем. Вижте българската икономика. Ако попитаме някои от зрителите, кажете 4-5 водещи крупни български индустриални фирми. И ще се затруднат. Да.
Няма как България, примерно в момента ние сме единствената страна в Европейския съюз, която не произвежда автомобили. Взимам този пример. Но произвеждаме автомобилни части. Произвеждаме чистачи за автомобили. И това се превърна в основен, да. основно перо в нашия износ. Да. След като тук страни като Словакия даже е много интересен пример, която произвежда почти 2 милиона автомобила годишно. Повече даже от Чехия, Унгария, в сравнение с бившите со страни. Това означава, че чуждестранните инвеститори подминават България. Спомняте си за това, че трябваше да пазим тишина и да чакаме за решението на Volkswagen, което не се случи, не се случи с други фирми. Накратко в България няма нито един крупен чуждестранен инвеститор в областта на индустрията, което е силно притеснително и е сигурен сигнал, че нашата бизнес среда не е атрактивна за големия бизнес. Добре, нека да приключим с това, господин Гечев. Темата е с продължение и се надявам да я коментираме отново. С удоволствие, благодаря ви.